Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, с днешната реакция, ако искате още такива видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако не сте разгледали, имам доста нови видеа в профила ми, така че може да наминете и да им хвърлите по едно око. Може да забележите, че съм добавил още едно социално приложение в описанието на TikTok профила си. А именно става дума за Snapchat, тъй като отпреди, ако не се лъжим, към 8000 човека в двата ми Snapchat-а. Единия го поизчистих от хора, които са ме премахнали и освободих място за нови хора, така че който желае, може да ме добави и дори да не приема поканата, вие пак може да ми изпращате снимки или каквото и да било. Това го направих, защото ми е по-лесно да отговарям на по-пресните съобщения в различните социални мрежи, отколкото да се хвана в една и да си скролвам и така да си връщам в историята и да, става мазало. Опа! Та, мисля, че сега е време да започваме. Къй, приятели, пригответе се. Имам изненада за вас. След точно 3... Мисля, че не искам да виждам тази изненада. 2... 1... А! Скъпи приятели, приготвя... Топ 10 патки! Помниш ли първата си целувка? Помня я, да. Класика. Изпращаме от училище до вкъщи и преди да се прибера, ме целува пред входа. Какво си купим с първите изкарани пари? Аз изкарвам парите с музика от 15 годишна, имайки предвид, че имам абсолютно фатален проблем с паметта. Мисля, че не било за обувки, не знам. Какво ви казах? Какво ви казах? Леле, майко! Високи или ниски? Кецове! Между другото, до теб с едно токче, как така стоя? Аз съм 1,58 по принцип. При мен положението е тотално критично. Аз съм ударила. А помниш ли първото... Поне познах обаче за какво. Чурех се дали да не кажа чанта, ама викам ай до обувки. Любов? Да. Имам един въпрос. Давай. Да? Ти кога ме заобичаш? Мисля, кога е точният момент, в който си каза, много я обичам. А сега да е? Изгоря. Още го чакам този момент. Може? Да. Добре. Още го чака. Мисля, че физиономията, на която в момента го паузирах, е точната. Как жената се е почувствала отвътре. И най-вероятно ще спи на дивана в хола. Обичате ли големи дупета? Лей! А ето и освен, че е голямо май бая тежко. Ето правя така само. Първа, втора, трета. И на четвърта вече нас съм извънят по телефона и си искат ракетата. Ехехехе! Да не говорим, няма да я включвам, защото ще излетя от пътя. Нали? Преди какво съм правила? Занимавала съм се с балет много дълги години. Ехе, ергенът! И съм работила в АЦ Чернобил. Зарад мен гръмна реактора. Вай, това ме трябваше окама. А? Нищо го изречем. Нали? Когато си леко русичка. Женски скорпион. Тъкво ми даде настроението за скандал. И той ми вика, еми да, ти си права. Нали? Тъкво ми... Трябва да си намери нова причина за скандал. Айка беше и бара, знаеш, аз съм пълен психопат. Аз съм готов да умра, но не и да спра. Разбрали? Майка беше и бара, знаеш, аз... Това не е смешно, ама как са го направили... Поне са оцелили отчасти, че е психопат. Защо с Сандев се събрахме, може да отидете в неговия канал и да видите. Спокойно! Сега ще ти кажа, заради тези двете! Ой, ето по-пакалаш, джана би ни мене! А защо? Добре, викам си свърши видеото, той има лоще. И те по принцип си знаят най-добре и не е наша работа да се местим, но както всички знаем, българите обичаме драмата. Това е любимата песен. Не е Мануела, да си плаща. На тебе която е любимата песен? Ми пак не е Мануела, за да изхвърли буклука. А ли такава песен бе? Да, буклук. Направо в коша. Да. Буклук вика. Знаеш какво за песен е? Ми да, да те изхвърля. Не мен бе. Щото си буклук. Коя ми е любимата песен? Със специални поздрави към някой най-вероятно. Като изключим грима, защото почти всяко момиче си слага грим. Ева ладесита, че не си е пипала лицето. Смисъл,
може би единствената от по-младите поколения, които поне за мен се отличава по някакъв начин. Аз отварям си колата в училище. И целият клас. Мога ли да пия? Нали? Затова трябва да дойдеш направо с цяло буре. За да има за всички. Аз съм нещо като Спайдърмен. Само дето вместо да скачам от сграда на сграда, скачам от курва на курва. Окей. Okay. Ти как се казваш? Свинчо. Свинчо? На колко години си? Свинчо? Ана, как беше? А, не знае. Обичаш ли сладолет много? Обича, обича. Кажи сега, разбрахме тук, че малко си се проявил и ние такива лоши работи правиш. Какви? Какво направи? А? Нищо не прави вече. А, не прави вече? На училище ходиш ли? Ще ходи на септември месец. Кой клас? Четири. Четири? Проблем е, стана, дето намериха него на там главната, че Бог те прости направи. Аз не съм съгласна да отивам, а той малко главата и че не е добре. Ама не е бил сам, с други деца е бил. Да, с други деца. Аз така и не... Двама бяха, с друг деца. И какво казаха полицайите? За сладоледа казаха ли нещо? А-а-а. Знам, аз видях камерата, ама Синчото не краде. Другия краде, двамата. Синчо така прави, само гледа. Аз видях, дето отиде. Горе-долу схванах. Синчо откраднал сладолет. Другия виновен, той е бил само с него. Да, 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 това е. Биличкия Синчо. Другото момче на колко години е? Същото, като него. Нещо заплашиха ли, така казаха ли ти, че ако се случи пак нещо, ще има проблеми? Ще има глоба, казаха нас. Не знам. Не ти знам. Как се казваш? Ай, пи едно студено мляко и мирна ти душа. Александра е решила да изхвърли от гардероба си всички дрехи, които не й се струват достатъчно секси. Нещо, което ще изкара за пореден път баща е извън нерви. Какво ще задника ли дете се вижда? Ама какво ще ми се вижда задника? Ма ти просто откъде ще ми ставаш, бе, момиче? Какво е да гледам, бе? А въобще ли? Зоя! Ало! Ела веднага тук. Жена, идвай тук! Погледни какво правиш, тегати. Погледни. Само, моля ти се, погледни. А, така. Гледай какво прилича. Погледни. Какво е това? Какво е това, ми кажи? Какво да правя? Да ги нося тия? Аз от цел... Ти прекали, чакай сега малко. Ти прекали, не, не, не. Ти прекали, наистина. Защо? Според мен на заточение в Рилския манастир. Трябваше да ги срежеш. Кажи ми, ще отидем, ще купим нещо. Това не е нормално, какво обясняваш? Ама дай ми да си нарежи. Това не е нормално. Чуваш ли какво ти казвам? Това е искам веднага да се поправи. Мъжа с този дрезгав глас направо е брутален. Та няма да ходи. Вече не мога да заспя. Постоянно в главата ми е това как Сандра прави секс и постоянно ми иска пари за капчета на ти бебе. Направо вече не се издържа. Значи слушай на Димитър. Добре, добре. Ти си виновна за абсолютно всичко. Ти си виновна за че ходи на дискотеки. Ти си виновна, че ходи по купони някакви си там. Ти си виновна, че се струва с момчета и най-лошо прави сексове. Ти си сексове. Александър е решил риск. Как го каза. Крайна сметка, той е мъжът в къщата. И според мен той трябва да се оправя. Ако тогава вече не може да се оправи, трябва да я остави да си направи грешките сама и живота сам ще я научи. То така става. Защото колкото и да помагаш на някой и да му даваш съвети, той сам не се ли усети, а пък и другото, което е, тя е хубаво и да прави секса, тя е длъжна сама да се пази, защото ако на момчето отсреща не му пука, то на нея би трябвало. Ако вече и на нея не й пука, еми, след 9 месеца ще дойдеш търкелчето. Мали, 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 мали! Как ми са пи. Как ми са пи направо. Айде на здраве! Ами нищо не виждам. Жабчето квака. Какво е това? Мой да си намери. Миличкия. Къде ми сапи? Ама така да ми сапи само. Оф, трябва да измисля нещо. Мале, мале. Това не е ли от света на ванката и за какво беше? Ох, там беше ходил на риба нещо. Не мога сетя за епизода. Криска, какво става, бе, брат? Какво си направил? Ти си много луд, бе. Абе, братле, писам я кадам двете коли и направих уникалния интеграл на МЦ с всичките му екстри. Чакай да ти покажа от... С страхотната виждане на BMW отвънка, братле. Абе, ти си много луд, бе. Майко мила. Я гледай, че са е стазове, лято е с джанти.
Марде, ти колко си ненормален. Окей. Ти си махнал емблемата. Кръстоска. Дали е Мерцедес, дали е БМВ. Ти какво ще е? Някаква полимеризация между двете коли. Нали? Криска, какво става, бе, брат? Когато играеш твърде много Югио. Ами хора, до тук ще приключваме за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.